Здравейте, днес в ръцете ми са Redmi Buds 4 Lite. Класни слушалки от не много скъпите. Може да се каже, че са от евтиния клас. В кутията имаме слушалки с кутийка, зарядно устройство от Type-C, както и книжка с инструкции и опътване. Самия производител е написал какво трябва да се случи и как да подходим към първоначалното отваряне. Не знаят. Малка, стилна, удобна кутийка. Размерите наистина са малки. От задната страна имаме Type-C букса за зареждане. Ето така се отварят. Самия производител съветва преди всичко да разлепим ето това стикерче, което е тук. След което да върнем обратно в кутията. Ето тук се намират буксичките за зареждане, говорителчето, сензорният тъч панел на самите слушалки. Виждаме, че лампичката светна. Вероятно сега ще се зареждат. Какво може да кажем за тези слушалки? Моделът е M2231E1. Частотният диапазон не е толкова голям, както би ни се искало за слушалки, с които искаме да слушаме музика. Той е от 2402 до 2480 МГц. Самите слушалки са снабдени с 12 мм драйвер. Връзката им е бежична, Bluetooth 5.3, която осигурява слушане на дистанция от 10 метра. Самите слушалчите са леки, всяка една от тях тежи по близо 4 грама. Теглото на самата кутийка заедно с слушалките е приблизително 35 грама. Живот на самата слушалчица на батериката е 5 часа. Живот на батерията с кутията за приблизително зареждане е около 20 часа. 2 часа трябва на слушалките да се заредят. Време на кутийката да се зареди със също 2 часа. Самия размер на слушалките е много интересен. Те са 32 на 18 на близо 20 мм. Размер на самата кутийка е 56 на 47 на 22. Както вече споменахме, Type-C за зареждане. Хубавото при тях е, че имаме, че са прахо и водоустойчиви. От задната страна се намира сензорния контрол. Имат функцията на Google бързо сдвояване. Капацитет на самата батерия на кутийката е 350 мАч. Всяка една от тези слушалчици има вградена батерика, която е 50 мАч. Имат функцията на шум потискане. Другото интересно нещо, което е хубаво да знаем за самия модел, е, че той е съвместим с Android и iOS устройства. Тези, които са с Apple, едва ли ще си вземат такива слушалки и едва ли ще успеят да ги свържат. Гръбчето и сензорният панел. Това е, че с двойно натискане отговаряме на повикванията, даваме пауза и възпроизвеждаме музика. Натискаме три пъти, за да затворим, да отхвърлим повикване или да пуснем следващата песен. При натискане продължително на двете слушалчици за около секунда и половина активираме и деактивираме ниската латентност, когато сме в режим игра. От проведените разговори по-рано с самите слушалки, от срещата страна на хората, с които разговарях, споменаха, че се чува добре. Меломани, които очакват да имат невероятен звук, качество, силен бас, няма да останат много доволни, но иначе звукът е не лош, приятен е.